влияе на начинът, по който протича едно раждане. Как обстановката и хората около родилката влияят на нейното емоционално състояние и как то се отразява върху целият родилен процес. Защо е важен ранният контакт майка-бебе и как той влияе на кърменето? Какви са правата на раждащата и нейното бебе? За тези и други теми ви каним да си поговорим на 27 май, когато за първи път в Сливен ще отбележим Световната седмица за уважение към раждането. Тази година тя е под мотото "Моля, не ме безпокойте, раждам". Заедно с Надя Дренска от Фондация за нашите недоносени деца и Елена Гвоздейкова, която е лалеча лига лидер в Сливен, ще очакваме всички майки, бременни, татковци, всеки, който се чувства заинтересован и желае да види положителна промяна в отношението към раждането и раждащата жена. Ако няма на кого да оставите децата, просто им вземете любимата играчка и елате с тях. А ние ви очакваме с нетърпение, за да си поговорим заедно и да дискутираме как си представите едно спокойно раждане, обстановката, хората, срещата с бебето, зачитането на вашите права. Искаме да чуем вашият глас. Очакваме ви на 27 май от 17:30 часа в хотел Спорт Палас, за да чуем гласът на жените в Сливен.